Здравейте! Тук правим такова Creeper Farm, който не знам дали ще работи, но да работи. Ако не работи, не знам какво ще правя. Току-що аз убих ето такъв пилиджър с брадва и ми щупи щита и шлема. О, да! Аз съм със скина на Етелтрит. Аз съм Господ. Та. Какво щях да правя? Да. Ще правим Creeper Farm, който ще от 132 до 50-я блок там горе, до 150-я. Но проблемът е, че нямам ни най-малка представа дали мобовете ще остават на половин сърце като падат, дали крипарите, защото те са на 10 сърца, ама не знам, я дай да пробваме без брони, да кажем. Останах на 2 сърца. What? Да, то. Така или иначе това е целта. Да си сложим броните. Аз тук даже няма да го почвам от тук. Така. Ще има така. Даже не. Те хопарите ще са тук и тук ще има един блок разстояние, да. Така. И така. Така. И така. Сега след като знам, че оставам на едно сърце, ще слизам с Ендър перла. Какъв се ти, бе? Да. Извинете за кратката пауза, да. Това целта му е да ни носи гънпаулер, защото разбрах как се лети с елитра и ще си правя ракети от този гънпаулер и затова ми трябва Creeper Farm. Така. Даже ако сляза там долу, май няма да са на мен за сърце, а на повече. Да. Взимам ми само половината кръв. Да. Няма да се мята, ама ще скоча с Ендър перла. Ой. Ще умра. И така. Едно, 2, 3, 4. Да, така май е малко по-лесно да се поставя, като строиш стена. И сега, ако падна там долу, е безопасно.
Този път ми взе малко повече. Не, че рекламирам Airtel Trip, просто му се възхищавам, защото ми харесва начинът му на игра. Затова съм с неговия скин, защото много ми харесва. Защото той е най-добрия на Майнкрафт в България, което за мен е доста възхищаващо. Тоест за него е доста възхищаващо. Но не знам, просто така ми дойде. Тоест тук трябва да сложа трапдорове. Така. О! Ще ми трябва много повече. Така, може би 6-8 трапдора. Би трябва да стигнат. Сега. Така. Така. Мало. Да. Да. И естествено, че това, където го изпуснах, ще ми трябва. Между другото, сега отиват твърде много ендър перли. Упс. Така. Сега. Да. Те ще падат заради самите трапдорове, защото си мисля, че е цял блок и... Извинете ме. Та... Какво ще правя, и аз не знам. Общо взето, мисля, че знам как се прави такава ферма. Май. Сега. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 на 10 ще я направя. Даже не. 8 на 8 или 10 на 10, не знам. Това е 10 на 10, така че нека бъде 8 на 8, пък ще видим после как ще я таковаме така. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Едно, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. И остана последната страна и после ще направим едно купче. Даже не знам купче или кръгче. Стой, колко блока бях? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Така. Куп или кръг? Често казвам, не знам, айде да бъде куп. Все съм го гледал, че е куп. Даже стой. Тя водата трябва да отива до там. И аз стой за малко.
искам да видя докъде ще отиде една вода, ако я пусна. Даже това е 6 на 6, така че за сега ще направя така, така, така и така. И ще направя една водица тук. Даже то... О, аз мога да направя Infinite Water Source. 1, 2. Така. Така. Тук ако се спалне нещо няма проблем. Хей! Аз съм на ръба. Как щях да се метна? Това е... Колко блока? Аз не знам. Майко мила. За една бройка да се метна, като пълен папанар. Майко мила. Така. Даже... Без за по-сигурно ще се качвам така, защото... Така. Сега... Тъй, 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 тъй и тъй. Или пък не. Е така. Този блок трябва да се махне. Така. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и 9. Тоест 9 блока на там и да. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 блока. Да. Тоест 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 и нататък още 9. Не, що става на лед? О, не, това ако стане на лед, това трябва по възможно най-бързия начин да сляза и да осветя. А се не забравих, че става на лед. О, бързо, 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 бързо. Торчове му 4 ми трябват. Ох, леле, мале, не. Сега
този тук. Как го сложих пак? Така и този тук. Сега, дано това да се отмръзне. Всъщност то... Така. Ти не замръзвай, моля. Сега това тук... Горе ще се спалват мобове. Това хич не ми дреме. Целта на това е да се спалват мобове и без това. Защото ако някой моб ме избута, аз съм рип, защото... На къде отивам? И аз не знам. Емех. Добре, че бях на пълна кръв. Ало, блокче? Ало? Къде си, блокче? Блокче? Това прилича много на нещо много странно. В принцип там трябва да се спамват мобове. Трябва ми нещо по-добро за качване. Нямам Ender Pearl, още не съм отишъл в Enda, защото чакам ето този, не знам кой профил използва. Изчаквам Волф да дойде, къде влязох. Изчаквам Волф да дойде само и само, за да го трепем заедно този дракон. Защото не искам сам да го трепя, защото по-интересно е с приятели. Не знам, дано да не се спалне нищо, защото не съм си взел легло по същата причина. Даже то... Ой. Между другото, ако случайно тук се спалне крипър, то в момента, в който аз строя тези неща, ще разруши доста неща. Всъщност аз имам лък. Всъщност аз искам Gunpowder, но пък имам лък. Не знам. Не знам да рискувам ли, защото това просто ще направя една платформа от Cobblestone, ама... Между другото, не знам дали сте забелязали, но съм на 10 chunk render distance, само заради това, че ми лагва много, ако съм на повече. И точно по тази причина аз не искам да съм на повече от 10 chunk render distance. Не знам, би трябвало нищо да не се спалне, защото аз съм до блоковете. То не знам дали така работи Майнкрафт, но все пак. Това така. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и 10. Не се ме е страх да не съм объркал нещо.
то има голяма вероятност да объркам нещо. Защото, както казах, аз не съм специалист. Всъщност не съм го казал, но сега го казвам. Аз не съм специалист. Дано да ми стигнат блоковете, защото трябва да взимам други после, ако не ми стигнат тея. Надявам се да ми стигнат, защото аз само за платформата изхабих 2 стака. Даже по-малко, ама не знам. Около 2 стака и нещо. Вижте колко е красива нощта, когато няма гадини около теб. Но веднага след това осъзнаваш, че всичко не е осветено и има опасност да те гръмне крипър в лицето. Да ти гръмне крипър в лицето. Даже дано да не се спалват фантоми, защото то те се спалват в небето, ама мех. Защото за да се спалват само крипъри, аз трябва да наслагам трапдорове навсякъде, но това означава, че ще ми трябва много повече от това дърво, което имам. Или пък за най-лесно да взема от това долу. Даже тъкмо така ще разчистя. Не знам, спрос дървото е лесно за фармене. Но от гледна точка на сеченето на дървото, за Dark Oak дървото е много по-лесно. Защото хем Dark Oak дървото е около половин стак, хем и се сече много лесно, защото няма какво да правиш стълби нагоре. Защото трябва по някакъв начин да се качиш и да отсечеш спрус дървото, което е поникнало, да кажем, на около 30 блока от земята. Даже повече. Около 50. Не знам. Някъде около 45-50 блока от земята, защото те, нали, се поникват доста на... Как да го кажа? Доста високо. И като поникнат и поникват доста нависоко и заради това казвам, че от гледна точка на това, че сечеш дървото е по-лесно Dark Oak, защото спалва се по много и си расте на ниско. Говоря, за да има какво да има какво да правите, защото не само да ме гледате как поставям блокчета, защото всеки знае как се поставят блокове в Майнкрафт. О! Как ще го взема? Всъщност то теб не искам да те поставям тук, нито пък теб тук. Аха! Слънцето се появява на хоризонта. Между другото, не знам дали сте забелязали, но текстурите от 1.16 са различни, защото знаете, че от 1.14 или от 1.12 там някъде направиха текстурите да са по-различни. На брони и на всичко. Както, примерно, Полшанът не трябва да е такъв, нито броните, нито пък кофта с вода.
нито ендърперлите, ама общо взето аз съм с един текстчър пак от самия Minecraft Bedrock Edition, който прави така, че текстурите ви да са както бяха преди и старите текстури. Както примерно желязото и диамантите бяха по-различни. Ето примерно чакай, стой. Ето диамантът изглежда по различен начин, както и броните. Или пък айронът изглежда по различен начин, както и самите брони, инструменти, всичко. Всичко е както беше преди. Та, сега единственото, което трябва да направя, е да сложа на блокче тук, както и ето там. И ето тук. И ето там. За да може от тук на там да поставя една вода. И да. Така трябва да се стича водата. Така и така. Сега общо взето аз трябва да поставя блокове навсякъде, но няма да бързам с блоковете, защото не знам, мисля първо да поставя водата. Да. Първо ще поставя водата, за да видя дали е точната дължина и тогава ще поставям блокове. Ама чак. О, кофта вода била в мен. Най-мрази е да съм слязал долу за нещо, но да се окаже, че е било в мен. Не. Така. Значи съм бил прав. Не. Така. Общо взето, може и да кажете, че твърде много се планирам за къбълстоуна, но е така, защото не ми остана кой знае колко, а ще ми трябва още много. То си в къбълстоуна, ама не ми се връща. Общо взето, ето така трябва да изглежда Creeper фармът. Тук ще бъдат издигнати стени. 2, 3. Така. С
3 блока височина, да кажем. Стой. Така. Общо взето е така, ще бъде самата платформа, няма да бъде нещо грамадно. Ето така и ето така. Това ще бъде запълнено с Cobblestone. Така ще довърша това така. Ще поставя водата. Няма ли начин просто... Добре. Чао за сега. Аз ще поставя водата и после вие ще видите останалото. Чао.